Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars и не мисля да играем първо малко след он, защото не че имам просто тук такава емисията, чакай само да ви покажа, ето ли он. С това започваме да играем Ready. Всички са приготвили боксера и това е най-популярната игра. Я играя само заради вас. Започнахме. Магически сме Леон, то няма как да сме. Аз събирам точно за Леон и сега мисля да я изпробвам, защото иначе не знам за кой я събирам. Охо, мале, това. Ще да си кажа, и тук ли има Леон? Ами сега се знаех, че играем с Джим Град с Леон. Омага. Аз сега казвам Свети, буквално. Ако искате да ме последвате и сега ще ви кажа как се казва града, само че малко стана по-напрегнато. Омага, видяха ма. What the hell? Oh my god, прохил на мен. What the fuck? Защо, Боже? Защо, живот? Защо си толкова нечестен с мен? Моля ти се, помогни. О, мага, готово. Невидима съм. Сега ще вляза в този крас. Нищо, че се вижда кръвта, като с Леон. Важното е да победа, защото иначе не искам да изгубя. Искам да изгубя, ама вече съм мъртва. Това няма смисъл да го казвам. Просто ще да играем някакво по-лесно, защото ако тук не победа в фото. Сега, защото гледат малко деца, си държам да сме псувам, защото иначе... Да не се карат родителите. Не искам. Да ви това, държам, да кажем, опитното ми, заради малките деца. Но иначе до сега... Какви ли не опитва? О, ес, победихме хора. И кой е стар плея, ако не съм играч? Аз съм набила повече тимич. Така. Епик. О, то спин на Макс. О, мага, това е толкова яко. Вече тук съм 5. Yes. Така. Мисля сега да играя с това, което имам на много квестове, защото според трябва да ги изпълняваме. И за това мисля да играя с Максай. Според вас, кой е по-викив? Това най-нормалното на Макс или това, което аз го имам? Аз просто играя с тези скинове, които ги имам, защото са фукам. Нещо друго няма. Ами, според мене, тук свършват, отварям всичките мои работи. Не трябва ти ще свърша видеото. И слушам всички квестове, защото все пак трябва да разберем какво правя. И да, последвайте в лайки моя канал. Светлена Валентинова, защото там сме гимнастика, баскетбол, най-важното, което трябва да се снима. Гледат момчета, футбол. Някога футбол, не винаги, мисля да снимам футбол и забавни игри, които играя. Няма да издавам, но има с колите и може би, не е точно на колите, може би ще изгубя накрая, на финиша, представете се как стане. Омага, това стане като се топи. Така, може да се там. Това не е обидал по-хубаво. Аз така се казвам, съедал съм. Така се играе с Макс. Просто аз стара тук да не умрам. Така за това сега кемпа малко. Едбит, Просто не убира по това е прилично единичка. О, сега ако тази роза му се сипи, ще съм много. О, победих.
Спечели звездичка. Защо, Боже? Малко сега тук ще поиграем. Показах местовете. Малко ще поиграем. Ще направим около 20 минути, 15 някъде там. Няма да е в единствено число. Просто искам да е по-забавно, защото съм малко 10 000 куп съм. Чакайте, ако бъде трябва да кажа. Без много да забравя. Къде биш? Клуба. Аз съм в клуб. Ето, тук съм. Дени Про Клуб се казва нашия клуб. Искате джойнвайте, защото ние сме напоследък много силно направили сме. Чак само тук да влезна. Да, Дени Про Клуб. Ние сме 421 купи. 421 хиляди купи. 471. За много силни сме. Една моя приятелка, така трябва да видя колко купи. Ето е моята приятелка. Ана Кръстева се казва, така че абонирайте се за нейния канал, разбира се, и за моя. Така. Вижте колко купи. Макар че и да е, стига съм казал колко купи има, колко няма. От колко ще измога да лютя. Това скин не са много як. Така съм тръгнал само едно боксче. Вижте, не мога. И на моят приятелка си мисля, че така да продължаваме нататък. Още 2-3 битки ще спирам да снимам, защото ми писна. Вече отка просто съм. Никой не може да ме би казал, дори просто са опитали. И то с Макс. Oh yeah. Come on, baby. Oh yes, come on, baby. О, не, Ръвс. Аз го имам да има. О, не, Ръвс. О, yes, убих Мейз. Кати. Биги, давай, ако той не се справи срещу на Майк, така ще е лузар, ама той вече стана. Защо всички са толкова гарни? Сега трябва че трябва малко се похилна. Макс! Хора, винаги си хилвам. Така ми много по-лесно. О, Мейзи, ела ми Мейзи. Мейзука, тя е тук. Ще получите и кажа, и тя Тензух. Оня 3 часа кемпише, докато се швиляха. Дори за примамка не става, ама поне колите горе. О, не, извини. Мама кемпа. Чакаме тук, като чакаме. Сигурно да си камерата, за може да виждате и аз знам. Да, 200 такива квеста. Скарах си един квест. Това е много тъпа реплика, да бяха направили нещо по-яко. Язко няма нещо подобно, не. Let's go, come on, deep. Шапа пукна са те. Go for me, bossy down. Те се пукна са те. О, мисля сега. Трябва да игра с не е чул, което аз сме. Не е... Така. Ще играем с шоудаун, ще има много квест. И като изпълня заедно... Малко ще покемпа, това го игнорирайте.
Вижте ги. Някой има този скин. Ето го! Вижте, има скина. Видяхте ли, има най-новия скин? Аз ще умра, ако не го получа. Не, били са. Нямам за това, но ще си кажа. Ако се чули, извинявам, просто много като се бесил, няма как да стане. Не може. И ако се чули, защо не се показвам да просто това е забранено, иначе ще им бамнат канала. Просто може да снимам такива видеа, прозраците ми могат да се виждат. Ето вижте. Ето ги. Има чикен. Грей. Аз това го мазя. Не съм го мразил, защото чуждото така да казвам, просто много сложно. Така съм си била като малко и заради това извинявам се за звуковото ушевление, но иначе няма как. И тук ще застана. Чака. Значи, опомнете, защото там снимам много яки видеа, като Дънкет, и много яко ще видите. И пишете за онова изпратих бяло или синьо. Искам да ви чуя мнението за другата ми тренировка. Така че, давайте Светлана Василева. Опалянка. Аз се издадох хора. Вижте как въртя. Вижте, аз съм Поко свири на китара, буквално вижте му ръчичката. Толкова опи. Може да победол е. Не Бул. Бул е такова жке. Аз имам фигурки на Бул Стар, за които пука. Хора, останаха само аз спам, извинявам се. Но трябва да спра, а пък нямаш как да приключа битка, защото иначе... И второ място пак е добре, не е толкова зле. Но вижте. Спомних си 2 квеста с Поко. Вижте, ако не вярвате. Омале. Всичкото на... И хора, от мене, чао, лайквайте, абонирайте се и чао. Другия път ще продължим тази серия, ако ви харесва. Слагайте лайкове, ако ви харесва.